Тасо, как? Предлага баницата. Човек, става въдица. Защо? Става въдица. За какво е взе, като даже риба няма да ловиш? Ще го ловиш, видиш. С нощи взех колата на баща ми И какво стана? и какво стана? И отидох горе там в другото село. Да, друго. Друго село не може да си тази кола. Абе как ще не може, бе? Не можеш, баче. Ево, ти не знаеш. Нали я знам каква е лачена? Айде, айде ходи. Дай ми една цигара, че ръцете са ми мазни. Абе, пуши си от твоите. Абе, Тони, ние за пари ли ще играем, защото сега съм яко скъсам. И ми прави се. Следващия път да намериш. Аз имам, аз ще дам. Ти пък откъде имаш пари? От баба. Открадна ли ги, бе? Не бе, само ги е взел назаем. Аз като спечеля, ще ги върна. Да, ще ги върнеш. Гладна ще остане жената. Тони бе. Ще ходим ли до вечера? Къде да ходим, бе? На Боряна на рождения ден. Ау. Братле, та Боряна е топ мацка. За какво ми е да хода чак до там? Не си ли съгласен? Мъкни, бе. Какво се правиш пред нас, айде? Еми, не ми се ходи до там. Само ти си с кола. Не искам. Що? Щото не искам, що? Що, знаеш какво? Защото го е страх. Кой ще ходи? Само момичета, човек. Казвам ти, няма да има място да дишаме вътре. Те па само тебе ще чакат, пич. Ами кой, Ицо ли? Абе, ей! Добре, бе, ще дойда. Само Райна да не е там. Що бе? Две жени са ти много ли? О. Братле, какво правиш, бе? Възикам се. Що не му резна една, бе? Искаш и на тебе ти резне. Добре, ама ще кажа на баща ти. Чакайте, бе. Райна! Остана, бе. Ами ти само стоят цигари. Стига да ти пък и ти. Голяма работа. Лятото ще се обезводниш. Да, ще се обезводня. Прочетохте ли книгите? Да, всичките остава ми една. Райно! Да. Каква е тая запалка? Каквато си взела? Все такива. С кибрид. Като през 50-те. Я ми Гледай, дай тук още малко. гледай. От колко години пуша? Още не мога да свивам. Може ли да запробвам? Да не си посмяла. Що бе? Нека само да опита. Не казах. Ще заприлича на Володя от обмен. Стига вече с тия измислени книги. Само да кажа, че... Кажете, какво ще правим за купона до вечера? Какъв купон? Райче, ти ще дойдеш с нас. Къде? Не знам. Аз не съм по тези неща, така че... Как да не си? Тези неща. Виж просто, вместо да се криеш, че ходиш на църква, ще се криеш, че ходиш да пиеш. Точно. И даже този път ние ще сме с теб като твои приятелки. Аз мога да дойда. Стига си се молила. Казах ти, че си много малка и е много опасно. Къде е опасно, ма? Вълци ли ще я изядат? Ами овчаря Беири, дето се загубил една вечер в гората и после се върнал ням и сляп. Да. И глух. Стига глупости, Райче, моля те. Моля те. Сестра ти този път ще пропусне, ама ти идваш. Да, бе, да. Слушай. Аз пък разбрах, че Тони ще идва. О, да. А то нали знаеш, че е на Боряна рождения ден? Е голяма работа. Аз му вярвам на него. На Боряна? Коя е Боряна? Една... Как? Патка. Патка.
Добре. Ще си помисля, но... Няма какво да мислиш, идваш. Аз мога да кажа на нашите, че ще спя у вас, Ири. Вие никога не ме искате за... Стига да е, малка си. Ще дойде твоето време. Ето. Отсветявай сега. Айде, отиди да смениш водата. Айде. Добре. Наистина обаче, Райче, трябва да дойдеш. Да. Нали я знаеш каква става около Да. Тони? Аз вече съм му казала да дойде да ни вземе. Каква е около Тони? Нали знаеш? Да, Патка! Патка! Защо да мъкнем, виж, плана продължава. Абе, стигаме, момчиле. Какво стига? Виж колко много хубави. Добре, не мога да споря нещо. Разсейваме ли те или си правиш интересен? Сега големия шофьор, според мен, казвам ви. Ще мъкнете ли най-после? Трябва да ги изчакаме, разбираш ли? Слези, според мен трябва да слезеш. Още колко време? Ей! Почнах да се потия вече. Айде, готова ли си? Готова съм. Айде, айде. Обаче, виж. Айде пред мен, айде. Айде. И умната. Така няма да стане, някой ще трябва да седне във вас. При мен има място. Така ли, бе? Охо. Не. Айде, слизай сега. Леко, бе, леко. Спокойно, спокойно! Къде сте, бе, другарки? Госпожи, здравейте. Другарки, госпожи. Какво правите? Айде по-бързо, че почна копона! Я не ми давай зор. А колани имате ли? Така като гледаме подарък сте взели, а? На Боряна ли? Не, бе, за нас. Махай го този колан, Райче. Айде по-бързо, че почна копона. Айде на Така няма да стане! Твърде сме тежки. Някой от вас трябва да слезе. Тук ли? А къде? Нали тук беше? Рожбо, много слушаш бабите по пейките. Спокойно. Какво бе? Какви баби? Те за овчаря. Какъв е той? Така се говори. Ама какво се говори, Райн? Че самите са го грабнали. Абе, Райне. Айде стига, той момчил като слезе ще ги оплаши, нали бе, чиле? Той не мога, пиян съм вече. Ама аз ли съм те карал да пиеш толкова? Айде слизай! Тони. Валя, аз ще седна с тебе да те пазя. То накрая с тебе май ще пазя. Не се притеснявай, тук няма даже мечки. Нищо му няма. Ице, как ще няма мечки, бе? Тази струмница тук виждаш ли, а? Пак!
Абе, мамичката ти, бе, какво правиш? Стори ми съвместно. Хайде, слизай, бе, слизай. Ама тогава аз ще остана да ти правя компания. Айде, добре, тълъсъмчета. Разбрахме ви, чао. Какво ни оставиха тук, човек? Аз сега какво ще правя? Толкова по-малко Какво ще чакаш. правим? Ти какво ще правиш? Дай, бе. Дай. Айде, тръгвайте! Ама аз ще си пия да знаеш, не ми пука. Нямаше още никакви хора. Много сте болни, бе, хора! Аре, тихо, момче, работя. Ири, ще ми свиш една цигара. Момчиле. Колко далече е хижата? Горе-долу на около 5 км, обаче ако се влачим като валето, Ще ми стигнем свиеш утре. ли? Ирино. Ще ми свиеш ли? Пехливанчо, ара да се успокои малко, а? Тони, според вас, Тони дали ще се върне да ни вземе или вече ни е зарязал? като го познавам, изобщо няма да се сети за нас. Ако искате, може да играем на една игра. Каква? Да. Ара да играем на една игра. Айде. Момчилчо, ти не ли искаш цигари? Имам си. Тогава що муфтиш Ирина? Защо повтиш мен? Как също? Той иска ти специално да му я свие. Ама да му я свие. Добре, ако е за цигарата, може и аз да играя този път. Ти пък от кога пушиш? Не. Много сте тъпи всички. Играта е само за нас и чилето. Добре. Пехливанчо, ти нали я знаеш тази чешма, дето е по-нагоре? И какво? Ако стигнеш първи до там, И? Ирина ще ти свива цяла вечер. Така ли? Да, така. Ама И какво? ти ще се пребиеш. Аз? Айде бе, чиле! Ирино! Няма ли да ми кажеш какво беше това? Кое? Иринче. О, стига, ма. Такава си шматка. А ти си такава стравница. Оф, много си... Него пък как не го е срам? И как ни оставиха тук сами в гората, на тъмно, да се борим само по звездите. Мъжка работа. Они са много красиви. Я ми дай да пия. А Райчето? Райчето. Дето най-много не искаше да ходи на купона. Сега какво? Най-много бързо да стигне. Тя си пази мъжа, ако питаш мене. Ама то такива мъже, да ги пазиш ли, да ги трепеш ли? Особено Никола, нали? Никола! Ами Христо? А? Христо. Ще му Добре, падат бе. очите да те гледа, момчето. Кажи ми, харесваш ли го? Срамежлив е, обаче е миличък. И? Всеки ден ми оставят цветя на колелото пред училище. Сериозно? И все още си мисли, че аз не знам от кого са. Да. Тя майка му ги гледа тези цветя в градината, така че... Просто тръгвай. Хайде. Давай, чиле! Айде, чиле! Давай! Да се връщаме. Айде. Пак ти тъпя купон. Пак ти шиманата гора. Ще ги дебавам тапаците. Още един път, ако са му помолили за нещо, ще видят какво ще им се случи на тия тапанари. Направо ще видят. Христо! Ако искаш тази дупчанка, кради я! Не мога да те опиша, разбираш ли? Христо! Слабите хора са по-добре от тебе, разбираш ли? Направо, ей!
Оле, толкова съм пян. Ако баба ми разбере. Христо, ще ма мели като комбайн на жито, разбираш ли? Бахте панари! Аз за какво дойдох тука? Бати! Глупаците! Ирина, Стига, бе. Какво искаш? толкова си красива, че ми напомняш на Светлосянка, разбираш ли? Колко си любвеобилен, Никола. Казва се любвеобилен. Бе, Ако искаш да Райна по знаеш. тези неща, мен не ме занимавайте. Знаеш ли, че е прочела всичките книги за Лапски? Всички книги. Да, аз прочетох. Една и половина. Железният спътник. Светилник, бе. Нищо не разбираш. Значи, Талев е човек, разбираш ли? Ама... Знаете ли, аз съм идвала с баща ми тук да берем гъби, ама... Чиле! Не ме прекъсвай. А. Ама толкова нависоко никога не сме идвали. Тук не трябваше ли вече да ни чака момчил? Но Той сигурно е заминал по-нагоре. Така. Обувките ми! Новите ми обувки от Леля. Виж ги. Стига де, ти толкова ли си гнусен? Да, Ирина. Аз съм отвратителен. Да, така е. Толкова ли да е пиян, че да не може да допуши? Ти си мислиш, че е намълчил ли? И на кой друг? Више, че прилича на подметка. Вместо да му се подигравате, защо не го потърсите? Да, между другото, беше доста пиян. Добре, бе, да не съм го карал аз да пия толкова. Отишъл е на купона, според мен. Странно. Уж искаше да му свивам цигари. Явно не му се пуши толкова вече, нали? Я се разкарай. Представете си, че нещо лошо му се е случило. Да, после на вас ще ви тежи. Какво ще ми тежи? Че отишъл да пие някъде без нас ли? Къде да пие, бе? Ако е паднал някъде. Не пречи да се огледаме. Може наистина да е паднал някъде. Добре. Значи вие искате да ми кажете, че сте сигурни, че искате да останете тук в тая гора посред нощта, така ли? Ти си сети да питаш. Айде, въобще не ни мисли. Айде. До нови срещи! Още по-горещи! Чиле! Момчиле! Ей! Мрамичката си долу! Къде си? Не, казвам ти. То пехливани сега е на партито. Дръннал е ветри. А ние сега тук трябва да го търсим. Сигурно. Ама на тея двете угодия няма. Ирина, как ме дразни, ако знаеш? Само ме докарва до някакво състояние, в което вече съм извън нерви и после пак се прави на ударане. Такива са. Ама ги е грижа даже за момчил. Не. Ице. Дай ми го! Ице. Всеки път едни и същи номера. Не. Да не сме се загубили. Що? Слушай малко. Тук не би трябвало да има река. Бе, буквално виждам селото там. А реката? Аз да не съм карта! Къде да знам дали и тук трябва да има река или не? Аз знам. Няма. Айде да се връщаме при момичетата. Не те е страх, бе. А? Много ясно, че не. Ама няма да намерим момчил така. Айде да се връщаме. Чакай. Чуваш ли?
Няма как да е той, нали? Копелето пак е задигнало нещо. Не съм очаквал по-малко от него. Чиле! Чиле! Като те видя, ще те смачкам от твоя момче! Чуваш ли? Чувам. Но откъде се чува? Айде. Няма как да е купона. Даже не сме близо до хижата. Ама, айде. Ирина, може ли да се върнем? Да се върнем? Валя, почти половината път сме го минали. Виж, Тони сигурно е долу и ни чака с колата. И ще се приберем и всичко ще е наред. Не, половината път сме го минали. Почти сме там. Хайде. Дай, хайде. Хайде, тръгвай. Валя. Ирина, моля те. Добре. Добре. Както кажеш, Валя, хайде да си ходим. Айде да си ходим, да спим, да си лягаме, всички купонясват, ама ние да си лягаме, Валя, да. Ти винаги си била една глезла, Валя. Винаги каквото искаш ти, всичко на твоята. Все Валя и все Валя. Какъв ти е проблема? Какво? Не можеш да живееш без един умрял купон, това е. Мога да живея без един умрял купон. Обаче без да се напиеш не можеш. Видя момчил и да не останеш по-назад. Ти нормална ли си? Много ми дреме за момчил. Заради тебе отидох. Добре, за момчил не ти дреме, обаче ако Никола ти беше казал да си тръгнете, ти вече щеше да си долу. Знаеш ли какво? Прибирай се, Валя. Аз отивам на купона. Айде, тръгвай си. Отивам при Тони, отивам при Христо. Отивам дори при онази, която е чиста християнка и я е страх да излиза от тях. Айде, тръгвай си. Тръгвай си! Аз съм си тръгнала вече! Ирина! Какво е? Муха. Ох, Ирина. Муха. Спокойно. Ето го купона, това вече е той. Нали? Ти защо гледаш така? Купонът е толкова тъп, решихме направо да си ходим. Не мога да стана така, какво ти има, Тони? Кажи, моля те!